Смисъл на живота, сътворение, еволюция, тинтери-минтери. Всъщност хората са просто едни наконтени маймуни, контролирани от условни рефлекси. Всички висши чувства, всяка така наречена духовност е просто илюзия, създадена от хормоните в мозъка ни. Щастието е серотонин, любовта е окситоксин, красотата е естроген. Всъщност човек единствен е еволюирал до там, че да може да спира собственото си развитие. Човечеството не се стреми към прогрес, а към оцеляване на всяка цена. Тук обаче инстинктивният смисъл на оцеляването се губи. Днес сме стигнали момента, в който на Земята умират толкова хора от глад, колкото и от преяждане. Човешкото желание е безкрайно, задоволяването е невъзможно. Смисълът се намира само в непрекъснатата консумация. Човекът се е самопринизил до покорен потребител. Боговдъхновени днес са стоките и вещите. Парадоксалното е, че колкото повече се обграждаме с тях, толкова повече в нас властва ужасяващият образ на смъртта, пустотата и хаоса. Еволюция! Нужна е революция, бунт, който да срине гнилата цивилизация, пълваща нещастни хора без собствени мисли и желания. Смисъла в живота търсят хората, които са го загубили. Това сме ние, съвременните хора, обградени от мрачната, главата готическа действителност на Метрополис и Блейд Ранър. Въпросът за смисълът на живота е като канализацията. Интересуваме се от нея само когато е запушена.